Добър ден, Сашко, Фанас Шаран. Его. Вижте какво прави върха. Напряга се. Изкарваме го, пускаме си го и си тръгваме. Къде е? Не знам, мама, голям. Има върхове. Не знам къде е. Шарана, Сашко се напряга. Напълва се човека. Дъното изкарахме. Добър. Имате върхове. Целята снимам. Его, Сашко. Къде е кордата? Не знам, бе, той сега ще излезе. Това е голям път. Искам да го изкарам, да наснимаш, ман. Голям пътче. Снимай мен, бе, снимай бъдещето. Снимай друг. Гледай върха. Измори се. Кой? Че не се ли измори, бе? Не мога да го отлежа, бе, брат. Сигурно, че ще сигурно 5-10 кила, то ще ран, бе. Ги червичи. Снимай върха, бе, брат. Не черви. Колко време го... Его, там е излиза. Снимай върха. Кипа жени с тебе. Ето. Вперед. Его, пирото, дами господа, сега ще вземем кепа. Кепа. Его, Сашко, его върха. Къде е? Снимай върха. Его върха. Его, Вперед. его пирото. Карай във водата. Ето го. Чакайте. Охо. Его. Чакай, не го гони. Не го гони, бе. Този кепа във водата. Не назад. Тук ще рано, господа. Виж тук куката. Куки. Дръж. Тук. Към 3 кила сигурно. Може и повече. Чакай, бе. Ето. Дръж, снимай. Сега ще го пуснем, защото се плаща. Че е доста хубаво. Сега ще снимаме. Чакай. Сега ще покажа страхта. Смеска направо с бял и торен. Ето. Обрези окуляр.
Това беше от Пени и Сашко. И това е труд, дами и господа, който иска да дойде да заповяда. Тук един човек се пърли, вади шарани, дами и господа. Това беше от нас. Довиждане.